Скъпи гости, искам да поканя всички да заемат местата си. Виждам, че има много приятен шум и явно, че идеята за това да мислим за това как жените в технологиите да бъдат допълнително стимулирани, организирани, мотивирани, провокира още отрано идеите ви. Моля, заемете местата в залата. Искам също да поканя Румяна, Севдалина, Нина, Милена и Ева да седнат на местата, които са предвидени за тях, и ще започнем с нашата програма днес. Поканихме ви днес, за да ви съобщим, да споделим, че създадохме Българския център на жените в технологиите. Това е една организация, която е част от Европейската платформа на жените в технологиите. Тук е Ева Фабри, тя е директор на Европейския център на жените в технологиите и по поръка на Европейския съюз преди 3 години създаде тази организация, за да отговори на идеите на това повече жени да избират инженерните професии и кариера в науката и за създаването на един механизъм, фасилитиращ, образователен, мрежа за среща на младите момичета и професионалисти в тази тема с големите корпорации, на обмяна на добри практики и също да се подкрепи промяната на предразсъдъците и моделите за това дали инженерната и научна кариера е запазена територия за мъжете. Всъщност всички жени, които виждате тук на сцената, са по някакъв начин пример за обратното, успели в една територия с конкретните си бизнес и научни резултати. И ние се събрахме заедно да създадем тази българска организация, която ще бъде National Point of Contact на Европейския център, и вярвам, ще сумеем да създадем една среда, така че българските жени и професионалисти да могат да намерят свое вдъхновение, идеи, но също така и експозиция към европейски и световен IT пазар. Съвсем накратко ще представя идеите, които имаме намерение да развиваме. Може би да стартирам с един много кратък анализ, който да даде сигнал защо тази тема е важна. В изследването, което ще видите, и обещавам на Румяна Стоилова, която ще представи едно истинско изследване за България, дава европейската перспектива и мотивацията защо е необходимо да се подкрепя мисленето и политиките по посока на стимулиране на жени в инженерната професия. Виждате едно изследване, направено от Евростат и Макинзи, което дава перспектива за Европа. Перспектива в това, ако до 2, което дава тук картината, че ако до 2035 година съотношението на професионално участие на мъжете и жените, които са с високо квалифицирани професии или такива, които са завършили университетите, се съхрани, Европа ще има потребност от 24 милиона квалифицирани експерти, които да посрещнат потребностите на европейската икономика. Всъщност, ние не говорим за това да създадем женска организация, ние говорим за това да подкрепим конкурентоспособността на Европа, на България и да
създадем стимул за преодоляването на тези обективни бариери. Изследването също показва, че ако само 50% от жените, които завършват висше образование, продължават своя професионална реализация, работа по професията, за която са се подготвили, тази липса ще бъде едва 3 милиона. Затова и на европейско ниво, на световно ниво, тук има представители на много корпорации, които отдавна работят по тези въпроси, се създаде една среда, в която жените да бъдат стимулирани да развиват своята кариера и квалификации именно по специалността, която са завършили. Искам веднага да кажа, че ние нямаме за цел да създадем женска организация. Ние създаваме една организация, която ще подпомогне развитието на и стимулирането на един допълнителен сегмент, който ще позволи да развиваме и подкрепяме икономиката на България. Това е целта, която си поставяме. Знаете, че комисар Нели Круз пристига днес в България. Тя ще има еднодневно посещение по покана на министър-председателя на България. Нели Круз е спонсор на идеята за развитие и стимулиране на присъствието на професионалните жени в темата и това е нейния мотив. Тя казва, ще прочета този цитат, който и вие четете, че според последна статистика 50% от студентите във висшите учебни заведения са жени и над 50% от притежателските на докторски степени в 27 държави от Европейския съюз са жени. Само 20% обаче от студентите на паневропейско равнище избират инженерни и компютърни специалности, което е перспективно в 5-10 години един риск за това, че ние няма да можем да осигурим този баланс, който е необходим за развитие на индустрията ни, предвид и застаряващото население на Европа. До тук с моите статистики. Аз ще съвсем накратичко ще ви запозная с това какво ние планираме да правим в Българския център. Българския център на жените в технологиите ще работи в близко сътрудничество с организации, институти и институции, представители на бизнеса, чуж и български, който професионално работи в IT сектора. Ние ще работим именно за създаване и за обмен на добри практики за стимулиране на жените. Вече има в по-големите компании. Тук се радвам, че присъстват генералните директори, но и представители на женски мрежи, които създават именно тая среда на корпоративно ниво. Вярваме, че тези модели ще бъдат и добре пренесени в средата на български предприемачи. Ще работим също така с бизнеса за стимулиране на креативността и младежкото предприемачество. Избора на мястото за срещата ни днес не е случайен. Beta House е едно място, което се създаде от млади момчета, които се върнаха от чужбина и създадоха за мен, това е Infrastructure Cloud. Позволявам си този жаргон, защото сме в професионална група, място, на което ти можеш почасово да наемеш инфраструктура, да се срещнеш с твои приятели, да обменяш идеи. Това е една среща и платформа, която стимулира именно тази младежка неформална креативност. С избора на мястото ние искаме да дадем сигнал, че програмите, които създадохме, адресират именно тази генерация и всъщност виждаме в тях партньорите ни, с които можем единствено заедно да реализираме този процес. Ще работим много близко с организациите в неправителствения сектор. Тук днес са представители на всичките големи IT-асоциации.
на всичките асоциации, които са свързани с стимулиране на предприемачество и младежки бизнес. И разбира се, идеята ни е заедно с тях да реализираме идеи, които са посочни и по отношение на развитие на IT-индустрията, и по отношение на развитие на моделите за работа на младите хора и избора им в компютърни специалности и в наука. Ще работим с академичната общност. Там е изключително важно ние да създадем среда, в която младите хора на България, които са нагласени и имат талант за научно производство, да избират България. Да избират България като място, през което те създават своите научни изследвания и чрез нашата си база влизат в световния обмен и мрежи на научно производство. И не на последно място, ние ще работим с правителството по отношение на създаване на среда и политики, които ще позволят младите хора на България, жените, да имат условия за развитие на своите идеи. В рамките на дебата, който следва след представяне на организацията ни, всъщност, ние имаме по един представител на всички тези стейкхолдъри, обществени играчи, които са партньор по отношение на нашата работа. Вие вероятно прочетохте какви са нашите направления за работа, но може би съвсем накратко да кажа отново. Ние работим за конкурентоспособност на индустрията и това е основното направление, което има своите проекции и своята специфика по посока на стимулиране на женско предприемачество. Работим също така за увеличаване на броя на жените и момичетата, които избират кариера в IT, в наука, в природо-хуманитарни специалности. Ще работим за подкрепяне на научните изследвания и иновации в България с български адрес. Също така ще работим за трансформиране на представата и на стереотипите, които битуват не само в България, и България далеч не е най-лошия пример, по отношение на това, че IT е запазена територия за мъжете. Ще работим за създаване на среда, в която ние трансферираме знания и квалификации към по-младите и не на последно място насърчаване интерес в сферата на технологиите. Това са темите, по които организацията ни се фокусира и съвсем накратко програмата ни, в която работим. Както виждате, организацията ни има амбиция да адресира всички равнища на представителство. Важно е, с оглед на преодоляване на моделите и нагласите, ние да започнем и да се срещаме с най-младите, момичетата и момчетата, и родителите на момичета и момчетата в училище, във време, в което се прави избор на професионално развитие, чрез менторство на по-големите, на студентите, които са по-близко до тях, ние искаме да кажем в подходяща форма на най-малките за това каква е красотата на инженерната професия и какви възможности за развитие тя им дава. Ще работим момичетата и също така има европейски програми по отношение на Girls Day и такъв тип задачи. България ще бъде част от този процес. Със студентите на ниво на университети ние ще работим за стимулиране на предприемачеството в най-ранна възраст, за това да подкрепим момичетата да намират своя перспектива за професионално развитие в IT-компаниите и в научната сфера,
като част от мрежата, която изграждаме, и всъщност днес това е началото на нашата мрежа, вярвам, всички, които сме тук. Ще работим с току-що завършилите за така подкрепа на тяхната кариера, с младите специалисти по отношение на менторство в тяхното кариерно развитие и възможности за работа, и с професионалното равнище за създаване на по-специални знания за ориентирани към женското лидерство. Две са големите направления, които планираме да развиваме. Говорих достатъчно за менторството, което каскадно ще върви по нивата. И другото е, нямам добър превод на български за рол моделинг, но искаме да показваме, ще направим серия от срещи, на които утвърдени жени в професията, в науката, ще се срещат и ще говорят пред нашите членове, пред младите хора. Имаме идеи за конкретни програми и добри практики. Те във времето, разбира се, ще бъдат развивани и комуникирани. Това е така рамката, картината на нашата организация. В момента имаме наша страница на сайта на Европейския център на жените в технологиите. Вие може да я намерите. Домейна е BG Women in ICT. Там има много детайли за това в каква посока се развива организацията и ще работи. И заключение искам да кажа, че аз лично като човек, който много години професионално работи в областта на IT, като една жена, която е била доста самотна в индустрията, не само на българско, но и на международно ниво, в продължение на 7 години от моята кариера като генерален директор на Hewlett Packard България, аз бях единствената жена в Европа, Близки изток и Африка генерален директор. Не, че нямаше жени в HP, не, че HP няма програми за стимулиране на женско присъствие и лидерство, но просто някак си нагласите за това, че големите отговорности не само в нашата индустрия, но по принцип в бизнес аспект се поемат от мъжете, стои. Аз мисля, че ние сме тук да окуражим тези жени, които имат идеи, да ги подготвим и да им предадем нашия опит, които имат идея да, за себе си и самочувствие да направят още една стъпка в кариерата си. Аз вярвам, че с нашата организация ние ще го направим. Забравих да кажа нещо много важно. Споменах за Beta House. Също логото на организацията ни е създадено от един млад човек, който сега стартира кариерата си. То носи, според мен, вдъхновението и сигнала български и международни аспект за момичетата, за бъдещето, за перспективата и короната, която нашата организация иска да постави. Вярвам, че младите хора носят онзи заряд, който може да ни позволи да направим от България едно добро място за всички нас. Моята генерация вече е в така менторска функция. Ние направихме през първите 20 години от развитие на модерна България според идеите, талантите си, възможностите си, това, което тя е днес. Но аз лично считам, че е наша отговорност днес от тази позиция ние да създадем среда и да предадем опита и да предадем жезъла на тези, които носят енергия и може би още не знаят колко добри и важни са. Така че мисията на Българския център на жените в технологии, ако трябва в едно изречение да е формулиране, е именно тази. С това спирам за момента и искам да поканя Ева Фабри, която е председател на Европейския център на жените в технологиите и е тук с нас, да каже няколко думи.
Thank you, Ksasha, and dear participants of this very festive event. Let me say that in a very humble way you mentioned everything, but you didn't mention one word, and this is talent. And I think that I'm thrilled to be in this event right now, simply because Bulgarian Center for Women and Technology is the 18th national point of contact of the European Center we are opening today. However, when it comes to the holistic thing, you know, the people in the room, the setting we are in, the goals that the center is putting, I think now we at last have the real center. Simply because I'm very happy. I actually I was thinking that everyone here understands English, but we are going to rely on our interpreters, so please. Благодаря, Саша, уважаеми участници, които присъствате днес на това наистина важно събитие. Саша успя по един много достоен начин да представи всички аспекти, които са важни за центъра, но всъщност не спомена нещо, което според мен е изключително важно и не трябва да бъде пропускано, а именно таланта. Наистина съм много развълнувана, че присъствам днес тук на това събитие, защото за мен Българският център за жените в технологиите е не само 18-та национална точка за контакт на Европейския център за жените в технологиите, но също така холистично погледнато, това е средата, това е обстановката, това са целите, които според мен превръщат българския център в истинския център. Regional centers for women and technology were decided to be set up since 2005. The first center realized was the European Center in 2008. And the idea is that the regional centers, one in every continent, should enable collaboration based on a common global framework. As you understand from the words we are using, the initiative is originating from the US. И така, първоначално идеята за основаването на подобни центрове за жените в технологиите се формира през 2005 година. Първият център, Европейският център за жените и технологиите, е основан през 2008 година. Основната идея е, че трябва да съществува един такъв център на всеки континент, център, който да способства за сътрудничеството, което се основава на общи цели и обща глобална рамка. Както можете да се досетите от думите, които използваме, тази инициатива е родена в Съединените щати. The regional centers should not replicate what is already out there in the different countries or the different member states of the European Union, though I would like to add that ECWT is inclusive for all European states, so not just EU member states. And the idea is really to leverage resources, research and impact. So simply to pick the best of what is already out there and see how we can integrate this for the benefit of the ICT industry and the people of Europe. The statistics that Sasha has shown are very real. So due to the increase of the aging population from 2012 by 2 million per year, there is a real need for women in the workforce. And this can be a major force for bridging the gap between the different generations.
Основната идея тук не е, че всеки регионален център трябва да копира центровете, които вече са създадени в съответната държава или в някоя държава членка на Европейския съюз. Тук трябва да отбележим, че Европейският център за жените в технологиите е един център, който обхваща участието на всички европейски държави. Не е необходимо тази европейска държава да бъде член на Европейския съюз. Основната концепция е да се предостави възможност за направление и насочване на съществуващите ресурси, влияние и постигнатите резултати в научната дейност, които да ни позволят да изберем най-добрите резултати и по този начин да постигнем една успешна интеграция. Интеграция, която би довела до ползи за целия сектор на информационните и комуникационни технологии и на хората, които работят в този бранш в Европа. Заради неоспоримия факт, че непрекъснато нараства населението и според статистическите данни от 2012 година се очаква населението да нараства с 2 милиона всяка година, това неминуемо обуславя и необходимостта за включването на повече жени, които да са активна част от работната сила. Само по този начин ще успеем да прекусим тази бариера и границата и разликите, които съществуват между различните поколения. When I think of Beta House as a hub for future activities, I would also immediately like to compare it to what is happening at a center of excellence in Finland, the Aalto University, because they have a similar setting, but apart from bringing together young boys and girls from abroad and from Bulgaria and from different areas, I think the most important thing is really the possibility of cross-sectoral collaboration and interdisciplinarity. So if you have here young students from engineering, from art and sciences, from design and from economics, then you really have a potential for a perfect mix. Тук ми се иска да направя едно сравнение, свързано с това, че Beta House е един център за развитието на бъдещите дейности. Неминуемо този център ми напомня за Европейския център за постижения в Финландия, който е основан в университета там и мога да направя това сравнение с обстановката, която е създадена. Обстановка, която дава възможност на младите момчета и момичета, в случая от България и тези, които се завръщат от чужбина и работят в различни области, да създадат за мен изключително важната възможност да се осъществи сътрудничество между различни сектори, т.е. да се развива интердисциплинарния подход в работата. И само когато има специалисти от областта на инженерните науки, икономиката и други сфери, смятам, че само по този начин може да бъде създаден истинския потенциал за създаването на една идеална смесица от таланти. I hope and believe that many of you will be attending the Digital Agenda Going Local event with the Commissioner tomorrow. In that context, I would like to say that European Center for Women and Technology is really key to be a key player in the implementation of the Digital Agenda. We believe that the upscaling of the number of women in the digital agenda can contribute to the real success of the economic growth in Europe in the future. European Center has been a driving force for preparing for an EU parliamentary hearing on the women and technology issue, which is now scheduled for the first half year of 2013. And we believe that that will be a major stage for adopting a resolution which will enable the women and technology issue to have a key focus in the next EU program, Horizon 2020. Just next year. Oh, okay. First off, you're...
Аз лично се надявам и вярвам, че всички вие ще можете да присъствате и на срещата утре с комисар Круз, на която ще се обсъждат аспектите на дигиталната програма на Европейския съюз. Смятам, че Европейският център за жените в технологиите може да изиграе своята роля на ключов играч, така че да спомогне за изпълнението и прилагането на тази програма. Според мен, повишаването броя на жените и тяхното участие в изпълнението на тази програма може да допринесе за истински успех и за един невероятен икономически растеж в Европа. Европейският център за жените в технологиите стои и зад инициативата в началото на следващата година в Европейския парламент да бъдат изслушани всички тези аспекти, свързани с участието на жените в света на технологиите. На тази база се надявам да бъде приета резолюция, която да обхваща тази важна роля на жените в технологиите и по този начин тази идея да се превърне в основна точка в стратегията на Европа 2020 година. I would like to sum up by saying that for the future work of the European Center for Women and Technology, it is crucial to have the best talents on board from all member countries, and therefore we very much count on Bulgaria, on the Bulgarian Center. I think you have really many, not just qualified, but overqualified women for doing the great work for us. Of course, as for every organization, you need to have role models, and in this respect, I would hereby very much like to express my warm thanks to Sasha, who I think is not just one of the most powerful women in Bulgaria, but really a key asset for women and technology in Europe. And hereby, I wish you all the best for the future work of the Bulgarian Center for Women and Technology. Thank you. Позволете ми да приключа изказването си, като кажа, че бъдещата работа на Европейския център на жените и технологиите зависи от това да бъдат привлечени най-добрите таланти от всички държави членки. Ето защо ние в Европейския център разчитаме изключително много на ролята на българския център. Защото смятаме, че в България има много жени, които имат много и то изключително добра квалификация. Разбира се, за да се осъществи всичко това успешно, са необходими и моделите за подражание. И в тази връзка искам да изкажа най-искрените си благодарности на Саша, защото според мен тя не само е една от най-влиятелните жени в България, но е изключително ценен актив за европейските жени в технологиите. С това искам да пожелая всичко най-добро в бъдещата работа на Българския център за жените и технологиите. Благодаря на Ева за вдъхновяващите думи, за това, че даде тая оценка за работата ни, която стартира. Ние наистина положихме усилия да го помислим, да го измислим по добър начин и мислим, че сме готови днес да го покажем пред вас. Сега бих искала да поканя доцент Румяна Стоилова, която е директор по Института по социология към БАН. И тя е работила доста години по темата за жените, тяхното представителство и подготви за нас специално за днешната среща един анализ на това каква е българската картина спрямо европейската. Румяна, заповядай. Много се радвам, че имам възможност да говоря по темата за жените в технологиите и в науката. Ще започна с въпросът, който си поставя комисар Круз, на който обърна внимание и Саша. Въпросът е следният. Ако се повишава делът на жените сред студентките,
Защо остава все още твърде нисък в природните и инженерните науки? Така че и моята презентация започва с именно този факт. Тази графика, с която започвам веднага, за да мога да ви представя всичко това, което съм селектирала за днес за вас. Виждате, че делът на жените сред студентите, това е червеното стълбче, за цяла Европа е повече от половината от студентите. Европа, средното за Европа е 55,3 и България е точно на това ниво 55,3. Синята колонка, която виждате обаче, показва делът на жените, които записват тези специалности, и виждате, че никъде не надвишава една трета. В този случай България е сред страните, в които имаме най-висок дял жени, завършващи инженерни специалности и природни науки, но така или иначе на фона на общото за Европа остава определящата тенденция, че жените в тези науки, тези дисциплини са много по-малко в сравнение с общия дял на жените студентки. Следващата степен, още по-висока, на докторите на науките. В този случай данните са само за България. Виждаме, че имаме известна неравномерност в един период 2002-2006 година и имаме значително увеличаване на завършващите тази докторска степен в биологичните науки, в архитектура и строителство. Обаче има намаляване в физически науки, математика и статистика, инженерни науки и в производствените специалности. За разлика, тенденцията в Европейския съюз е на плавно увеличение на жените, завършващи докторска степен във всички клонове на науката. Тоест в България се забелязва нещо, което е дискутирано и така доста интензивно при приема на студенти. Има доста голяма неравномерност между различните дисциплини. Когато говорим за диспропорции между мъжете и жените, винаги се започва с образованието, защото ясно е, че ние говорим за тези диспропорции при равни структури в образованието. Следващото равнище, което коментираме, това е процентът на жените в заетостта, като в случая аз съм се спряла единствено в тази графика на персонала в отраслите изследвания и развитие. Тук виждаме, че средното за Европейския съюз е около 35%, докато за България делът на жените е близо 50%, което означава, че България действително така има по-добри резултати от гледна точка на дела на жените в научни изследвания и там, където се създава новото знание. На какво се дължи това и дали това е единствено положителен факт, ще отговоря малко по-късно. Всъщност, основният проблем, когато говорим за по-ниската представеност на жените в технологии, инженерни специалности, природни дисциплини. Тук беше изтъкнато, че става въпрос за един проблем, който е свързан с конкурентоспособността, но аз като социолог бих искала да обърна внимание и на запазващите се различия в заплащането. Защото различията в заплащането действително могат да се интерпретират като измерение на неравенство между половете. Следващата графика показва едно сравнение в европейска перспектива. Имаме три подоходни групи. В червено виждате групата с най-ниски доходи. В бяло е групата с средни доходи. И тук се вижда в черно е групата с най-високи доходи.
Виждаме разликите мъже-жени, долното са жените, горното мъжете. Виждате, че насякъде жените са повече в ниската подоходна група и обратно, в най-високата подоходна група, насякъде мъжете са повече. Третото, което показва тази графика, това е разпределението на страните. България е в тази група с най-ниски подоходни различия между мъжете и жените, заедно с Румъния и с останалите новоприсъединили се страни към Европейския съюз. На пръв поглед това изглежда добре и тук трябва да кажа нещо, което за всички българи, които присъстват тук, разбира се, не е тайна. Основният проблем е ниското заплащане в страната. Да, разликите в заплащането са по-малки, но и нивото на заплащане е много по-ниско при съпоставка между източноевропейските и западноевропейските страни. Отново оставаме на равнище доходи, защото това е твърде сензитивен показател. Следващата графика съпоставя доходите на притежателите на най-високата образователна степен, на докторите на науките, по видове науки. Това, което тази графика показва, е, че има разлика между двата пола. Тоест, и при най-високата степен на образование се запазва разлика, която е в полза на мъжете. Но забележете, че има разлика в дисциплините и тази разлика по пол е най-малка в природните науки, инженерните специалности, медицинските науки и е най-висока в социалните и хуманитарните науки. Обръщам внимание на тази тенденция, защото ако се запитаме защо жените по-рядко избират природните науки и как да ги убедим да избират тези науки, това би могло да бъде един от аргументите, че в тези дисциплини половите различия водят в по-малка степен до разлики в заплащането. Това е и една по-обща тенденция, че насякъде, където се стига до по-голяма феминизация, заплащането е по-ниско и разликите между половете е по-голяма. И още едно предимство на тези, които избират природните науки, единствено в тях да си млад е предимство. Във всички останали видове науки предимството е в полза на по-опитните и по-възрастните в съответната специалност, с изключение на природните науки. Следващото измерение, което е твърде сензитивно и което дава възможност да говорим за неравенство по пол, това е процент на работещите с пряк ръководител жена. България заема едно средно положение в Европа с 27%, които имат пряк ръководител жена. Разбира се, Финландия е на върха на класацията за Европейския съюз с 40%, чийто пряк ръководител е жена. Най-ниският процент е Кипър с 15%. И по този показател се констатира близост на централно и източноевропейските страни. Към този процент се отнася и Франция, но вижте, например, Германия с 18%. Така можем да кажем, че в това отношение България стои добре, въпреки че и тук ще кажа, проблем има. Първо, защото имайки предвид 50% жени с висше образование, е редно да очакваме по-висок процент на жени на ръководни позиции. И второ, защото нашите изследвания констатират твърде наблагоприятни нагласи по отношение на готовността на хората да приемат за пряк ръководител жена на високите позиции в държавната йерархия. Министър на образованието, министър на финансите. Ето тази графика показва точно това. Сините колонки показват по-големите предпочитания на съответните позиции да бъде избран мъж.
Ето тези мънички червени колонки, които едва забелязвате, са предпочитанията за жени на ръководен пост. Зелените стълбчета показват всъщност положителната тенденция, която казва, че полът няма значение. Това е към което ние се стремим, хората да бъдат оценявани по техните качества, не по техният пол. А позициите, които са предложени, в които е най-малка готовността полът да бъде игнориран, това са шеф на полицията, главен прокурор и министър на финансите. Жените най-вече биха били приети или по-скоро полът е преценяван като нямаш значение, като ректор на университет, директор на банка, директор на болница, министър на образованието, директор на училище и кмет. Тази графика същевременно показва това, за което вече стана дума. Нуждата от ролеви модели, но и действително противопоставянето на езика, който използваме и употребата на редица професии само в мъжки род, което затвърждава представата, че именно ни е необходим мъж, когато става въпрос за компетентност. И аз ще се спра на изследването на McKinsey, върху което обърна внимание и Саша. Само за да подчертая, че тази екстраполация, която те правят за един период от 40 години, показва, че ако не се направи нищо, това увеличение на жените с висше образование едва ли ще доведе до значително увеличение на жените на ръководни позиции. Това изследване на McKinsey показва за Франция, че жените в бизнеса на ръководни позиции са 7%, в Германия те са 2%, с капацитет за нарастване до 2400 до 4%. Тоест, аз ви показах преди малко една графика за делът на хората в отделните страни, които биват ръководени от жена. Той беше по-висок, но когато става въпрос за бизнеса, там делът на жените намалява. И всъщност това е един много важен въпрос, на който искам да обърна внимание. Жените са сред висшистите повече от мъжете, но жените и мъжете насочват своите професионални траектории по различен начин. Жените се насочват към публичния сектор, мъжете се насочват към частния сектор. Това е делът на завършващите и на студентите в България в специалностите информатика и в инженерните специалности. Виждате, че жените сред студентите са по-малко от тези, които се дипломират. Тоест, веднъж избрали тези специалности, те имат добри шансове да завършат съответните специалности. Но какво се случва? Дори завършвайки информатика, жените се насочват към учителската професия много по-често и се достига до пределна феминизация на учителската професия. В България около 80% от учителите по информатика са именно жени. Ясно е на всички присъстващи, че ако сравним позицията на програмист във високотехнологична фирма и на учител, разликата не е в полза на учителите като заплащане, като престиж и като възможности за кариерно израстване. Това ме доведе преди 5 години до така едно проучване в високотехнологични фирми, за да потърся по-конкретни причини, които отклоняват жените от тази по-перспективна реализация в бизнеса. Трябва да кажа, че за да намеря профила жени, които ме интересуваха, а те са жени с семейство и с малки деца, трябваше да потърся 4 такива високотехнологични фирми. И ще се спра само на две от причините, които тези жени изтъкнаха като пречка, която вероятно ще ги отведе и тях от фирмата, ако не бяха щастливият случай на имащи за партньор съпруг от същата професия, който е готов заедно с тях да комбинира отглеждането на децата. Първата пречка, това е синхронизирането на времето, на работното време с работното време на детските заведения, особено когато се работи в разпръснати географски
програмни екипи. Съгласете се, че ако коловете започват след 17 часа, жени, които не могат да комбинират това с някой член на семейството, биха се отказали. Второ условие, което е много важно, това е интензивността на знанието в високотехнологичните фирми. И ако фирмите разчитат ученето да става единствено за сметка на свободното време, вие сигурно се досещате, че за младите жени с малки деца точно недостигащото свободно време е основният проблем. В заключение, искам да подчертая, че са необходими умения от всички мениджъри за работа с смесени екипи, в които не просто има мъже и жени, в които има семейни и несемейни. Защото проучването показа, че дори и там, където мениджърите предвиждат програми за тимбилдинг, те са насочени към профила на млади хора без семейство и най-често са насочени за прекарване на свободното време и много често изключват семейните. Редно е бизнесът да бъде оценяван и не само по ефективността си, но и по прилагането на family-friendly политики, т.е. политики, които отчитат нуждите на семейството. Такива добри практики в Европа има, само ще дам за пример Херти фондацията в Германия, която прави този одит на фирмите от гледна точка на прилагането на подобни политики. Не на последно място, ще ми простите пристрастието, но искам да подчертая нуждата от изследвания, още повече, че и нашата гостенка е убедена в това. Много често ние работим с статистически данни, които Евростат предоставя, защото това е тема, която се следи. Но те са недостатъчни, защото тези данни не дават отговор на въпроса защо. Те просто показват каква е картината. И накрая ми позволете да завърша с една мисъл на един много изтъкнат социолог от 1869 година, социологът е Джон Стюарт Мил. През тази далечна година той написва един много сериозен трактат, който е наречен «Подчинението на жените». Ще ви прочета неговата мисъл, защото аз съм убедена, че тук сме повечето съмишленици, които сме убедени, че са необходими мерки, които да помогнат на жените да се ангажират с по-нетрадиционни роли и отговорности. Но така или иначе има достатъчно скептици, и за тези скептици бих прочела тази мисъл. Тя казва: предполагаемите облаги, които светът ще спечели, ако престане да гледа на половото различие като основание за лишаване от привилегии и емблема на подчинение, са по-скоро социални, отколкото индивидуални. Печели не само отделната жена, но печели цялото общество. Тези облаги могат да бъдат описани като увеличаване на общия запас от умствени и действени способности в обществото и подобряване на общите условия на партньорство между мъжете и жените, както в офиса, така и в дома. Защото не е необходимо, не е достатъчно да бъдат повече еманципираните, свободни и готови да поемат нови предизвикателства жени. Нужни са и поне същото количество мъже, които са готови да преосмислят ролеви модели и да партнират с тези жени. Благодаря ви. Благодаря ти, Румяна. Аз мисля, че ще има много идеи, които са стимулирани от статистиката и анализа, който ти направи и представи. Искам да кажа, че всъщност това е началото на това ние да почнем да мислим и да измерваме този тип показатели. С оглед на това да знаем къде се намираме в процеса, стана ясно, че от 19 век до сега, макар и да извървям път, добрите идеи още имат нужда от подкрепа и от развитие, и нашата организация вероятно ще помогне малко те да се придвижат напред. Сега ни предстои един дебат.
дебат по темата за ролята на жените в ИКТ в конкурентоспособността на България и Европа. Дебат, за който поканихме няколко жени, които представляват различни участници в този процес. Заместник министър Милена Дамянова ръководи една много сериозна реформа в Министерство на образованието. Бих казала една битка с предразсъдъците на друго равнище, за която мисля, че постигна сериозна победа. Тя е с нас и тя ще бъде един от участниците. Професор Севдалина Димитрова е заместник-председател на БАН. Самата тя е много изявен учен в България и в чужбина в областта на природонаучните дисциплини. И тя ще застъпи позицията на академичните среди и как оттам изглежда темата, която днес дискутираме. Аз ще говоря от името на чуждия бизнес, който работи в България професионално в областта на високите технологии. Нина Благоева, управляващ директор на NDB, е един от хората, които създадоха преди 20 години. Тя беше млад предприемач. Сега вече опитен предприемач със сериозен опит. Тя ще коментира темата от перспективата на българския бизнес и българското предприемачество. И Полина Неделчева, която искам да поканя на сцената, е студентка в Технически университет. Самата тя създаде с помощта на програмите на Junior Achievement една друга много-много добра платформа за развитие на предприемачески умения от най-ранна възраст, заедно с няколко свои приятелки, които също са тук. Искаше ни се всички да излезнат на сцената, но Полина ще бъде от тях. Тя създаде заедно с свои приятелки младежка компания, която стартира своята професионална работа и тя ще ни представи от гледна точка на най-младите как изглежда този проблем. Предстои ни една добра дискусия, която ще модерира Иван Бедров. Иван Бедров познавате от телевизията, от неговите журналистически анализ в бизнес и политически аспект. И той ще ни помогне за това да направим добър разговор по тази тема. Регламентът е такъв. Всяка от нас ще каже по няколко думи, за да провокираме разговор, който предполагам, че след това заедно ще проведем в рамките на нашата дискусия. Моля участниците в дебата да вземат местата си. Здравейте от мен. Всъщност Саша свърши до голяма степен моята работа. Представи ви темата и участниците. За мен остава да се наслаждавам на присъствието на толкова успешни жени. Пред мен наистина ми е приятно да сме заедно. И всъщност основната ми роля е да помогна на дамите около мен, защото те имат да ви кажат много интересни неща. Всяка от своята различна гледна точка, както Саша набързо спомена преди малко. Важно е да чуем какво мисли госпожа Дамянова, държавната администрация, понеже в България за добро или лошо образованието зависи от държавна политика. До голяма степен институциите са държавни. Важно е какво става в науката след това, важно е какво става в бизнеса, който е и има и малки стартапи тук в България, има и международни корпорации, в които работят доста успешни жени. И разбира се, това, което очакваме от Полина Неделчева, какво става с младите хора, с свежи идеи, които не се страхуват и опитват. Първо ще дам думата на госпожа, на заместник министъра на образованието Милена Дамянова. И всъщност има един стереотип, че техническите училища или университети са за момченца само. Какво правите, за да не е така? Благодаря ви
Не знам дали е случайно, че първо вземам думата аз. Да, действително, аз съм представител на държавните институции, представител, по-скоро представителят на правителството и едно доказателство за правилната джендър политика, която се води в момента в България. Какво имам предвид тук? Аз не се чувствам като Саша самотна в правителството. Доста са дамите, които заемаме постове съответно на министър или на заместник министър, което означава, че първоначално имаме правилно отношение към равнопоставеността на половете. По отношение на техническите специалности и на училищата, това е действително един доста така по-сериозен проблем. Техническите специалности в университетите, технологиите в училище, но преди да ви кажа какво правим и в каква посока сме тръгнали, ми се иска да споделя, така продължавайки, може би, анализът, който направи доцент Стоилова. Миналата година, не знам дали се сещате, беше направено едно проучване, изследване от една младежка организация на участието на половете и въобще на отношението на тинейджерите към равнопоставеността. Случи се някъде през пролета на миналата година. Какво се оказа? 50% от момчетата на възраст между 14 и 19 години подкрепят патриархалния модел за ролята на мъжете и жените в обществото. 49% смятат, че идеалната жена е, цитирам, хубава, умна, може да готви, да се грижи за семейството си и да слуша мъжа си. В същото време обаче, нека да се върнем и на международните изследвания, които дават повод за това да формираме политики. Да, и аз се развълнувах по същия начин миналата година, което обаче ме накара да погледна отвъд статистиките, започвайки, разбира се, от тях. Знаете, че България вече участва в три изследвания PISA. Какво показват резултатите? Т.е. от 2000-та година до 2009-та година. Средният резултат по четене на момичетата е с цели 61 точки по-висок от този на момчетата. Какво се получава по математика? Средно в държавите, които са участвали в PISA, момчетата се представят по-добре от момичетата, като средният резултат им е с 12 точки повече. В същото време обаче в България е обратно. Момичетата по математика се представят по-добре от момчетата и имат среден резултат, който е по-висок от тях с 4 точки. Същото е по природните науки. Докато в останалите държави момичета и момчета с един и същи резултат, в България момичетата отново имат превес. И тук наистина и аз като еврокомисарят Крус си зададох въпроса защо в крайна сметка се получава това. Това са може би нагласите и предразсъдиците, с които така Саша направи анонса към мен и така борбата с предразсъдиците в българското общество по отношение формиране на политиките. По гражданско образование по същия начин момичетата по-висок резултат, момчетата, което е ясен показател и за въобще за усещането на една жена, за нагласата на една жена за активно участие в обществения, в гражданския живот. Затова вярно е, че децата влизат в училище с нагласите, с манталитета, който на първо място получават от семейството си. Но тук е вече ролята, мисията на училището, новата мисия на училището, която е залегнала и в новия ни закон за предучилищно училищно образование. Да променим нагласите и да създадем една училищна общност, която предполага равнопоставеност. Това предприемачество, за което говори и Саша в нейното изказване, този предприемачески дух, тази инициативност трябва да се формира още от най-ранна детска възраст. Предприемаческият дух да управляваш от една страна ученическия си живот, а след това да управляваш и професионалния си живот. И в тази посока са и политиките, които водим. Защото преди да стигнем до избора на специалност, преди да стигнем до участието на жените, на момичетата в тези специалности, които като че ли не че не са особено привлекателни, а по-скоро почиват на едни стари разбирания за това кой те, за кого са. Дори през лятото имаше едно
изследване на Комисията за защита от дискриминация, което аз в никакъв случай не бих приела, но една от констатациите, с които съм съгласна, именно, че в картинките, които са представени в учебниците, много по-рядко са примерите на жени, които са успяли по някакъв начин в науката или в професиите, към които се насочват повече мъже, което е, разбира се, че в бъдещите учебници със сигурност ще трябва задължително да избегнем. Та затова започнахме да наблягаме и ние на предприемачеството, един от приоритетите на нашия екип. И аз тук бих искала да благодаря на госпожа Милена Стойчева, която е изпълнителен директор на Junior Achievement България, защото ако не беше тяхната инициативност и тяхната подкрепа, нямаше да можем да напреднем в тази посока.